Казвам се Светлана Пенкова и ако ме позволите, ще седна и ще ви разказвам. Не знам дали ще продължите да гледате, да слушате. Няколко думи за мен. Родена съм в Добруджа. 18 годишната си възраст съм израснала в Горна Оряховица, завърших гимназия. Завърших Плевенски институт 1984 година. 1993 година взех специалност вътрешни болести и до 1997 година до закриването и съм работила на самостоятелен кабинет втора година. Не знам защо не ми харесваше да работя в отделения, там където се диктува само шефа на отделението и не се позволява никакво друго мнение. Изключая първо вътрешно отделение, което там съм си изкарала всички стажове по кардиология. Вече на моята доктор Кирушия, всички други лекари не се стараеха да подготвят на ловешка територия персонал, който би могъл да ги замеси на един следващ етап. Защото в крайна краща никога не е вечен и трябва да оставиш колосницата си. И така, там стажувах докато взема специалност и след това се върна във втора поликлиника на етап. Всеки забравя за тебе и не ти предлага никаква форма на обучение. Ако искаш, ти сам се обучавай, но нищо. Никаква реклама, никаква организация. Финансите не достигаха да се предприема индивидуално образование. И след това поликлиниката я закриха по нецелесъобразност. Вече индустриалната зона не се развиваше, нямаше нужда от лекари. И аз отидох в затвора. С малко прекъснах на завод Балкан, но там също нещата не се развиват добре. Там знаете, че имаше филиал на втора поликлиника и с 15 години работих в затворническата болница с туберкулоза. Там се ужасих колко много лекарства може да изпие един човек, за да се излекува от туберкулоза. По-голяма беше вероятността, като че ли да убие макроорганизма, отколкото микроорганизма. И започнах да търся алтернативни начини как да се въздейства и то ефикасно на причинителите на заболявания с минимум увреждане на макроорганизма, ако може и въобще да не го увредим, тогава е идеалният вариант. И така, както казват всеки, който търси намира, попаднах на един сайт, който рекламираше биорезонанс в България. Заинтересувах се. Провеждаха се курсове, представители от Украйна, представиха ни апаратите, които те са конструирали. На няколко курса вече съм била обучения, след това индивидуално обучение. И от 3 години вече работя биорезонанс на диагностика. Може би не сте чували, не знам колко сте се интересували, що е то биорезонанс на диагностика. Въобще биорезонанс, що е, не знам. Физиката, ако си спомняте какво е резонанс, тогава, когато собствената честота съвпадне с честотата, подадена отвън. Ако говорим за биорезонанс или биологичен резонанс, резонанс на биологичната клетка, тогава, когато нейната честота резонира с честотата, подадена отвън. Тогава се полупва нейната клетъчна мембрана и тя се гиба. Без никакви медикаменти, без никакво странично влияние върху макроорганизма. Единственото, което се изисква от нас е да пием някакви абсорбенти от рода на активен въглен, зеолит и така. Напълно безвредни, дори полезни в съвременния начин на живот и на хранене и много вода.
да може да се чисти организма от токсините, които се образуват. Но за да го разберете по-в детайли този метод, искам малко така да се върна в историята и да ви разкажа как е възникнала тази идея. Горе-долу на 20-30-те години на миналия век, по едно и също време, така се случва обикновено, има такива регистрации, че на няколко места едновременно на човек идват еднакви идеи. Руски учени, американски учени, немски учени работят върху това, че всяка клетка има своя електромагнитна честота. И най-важният човек, който прилага това действие, е легендарният доктор Роял Реймънд Райф, американец от Сан Диего, един изключителен лекар, микробиолог, биофизик, оптик, който за тогавашното време, това е 31 до 34 година, създава най-мощния микроскоп, оптичен микроскоп. Тогава с 50 000 пъти увеличение. Това му дава възможност, както той се шегува, да види шумния живот на микроорганизмите. Сиреч да ги види в живо състояние, защото до сега микроорганизмите са наблюдавали под микроскоп само в така наречената нативна форма или убита форма. Ние не сме ги виждали как те се движат, размножават, хранят и така нататък. Чрез това увеличение те успяват да им наблюдават целия жизнен цикъл. И какво забелязва най-важно цел тези изследвания, че в един момент, облъчвайки ги със светлината на микроскопа, това поле трябва да се освети, за да се стане видимо. На определени периоди вируси или бактерии или гъби, които наблюдава, започват да светят. И стига до извода, че те светят тогава, когато тяхната резонансна честота съвпадне с честотата на светлината, която се подава. И следващата гениална идея, която му идва, е защо да не се въздейства или какво ще стане, ако се въздейства с тази честота на микроорганизмите. Логично би било те да умират. Спомняйки си опитите от физиката, как не знам, всяко училище дали са правили този опит, една чаша се удря, тя звъни и ако има генератор на честота, тя се подава със същата честота и тази чаша в един момент се пука. Се пука само тази чаша, не се пука другите чаши. Просто честотата на трептението чашата е съвпаднала с честотата подадена от генератора. И наистина след като прави тези опити се установява, че клетъчната мембрана на микроорганизмите те загиват. Това идва в отговор на търсене на възможно най-безвредния начин да се установи лечение на болести в този свят, който ние сме обградени с едва ли не токсична храна, водата ни не е много чиста. Плуваме в поле от електромагнитни излъчвания, телефони, микровълнови печки, антени, които висят от всеки покрив и ни казват колко е безвредно и всичко, че е в границите на нормата. Но дали е така, ние сами виждаме, че раковите заболявания и редица други заболявания на нервната система много зачестяват. Значи нещо не е така, както трябва.
човекът не е създаден да живее така, може би просто не е програмиран, но трябва да се приспособи, ако искаме да продължим да живеем по този начин. Явно не можем да се върнем към природата. Някои не искат, други правят тези усилия. Не знам колко им се отдава. Но за бързания начин на живот работата ми го изисква. И то предимно в големите градове, където замърсяването е най-голямо. И така, вместо да се използва химия, която всички сте убедени, че много повече вреди, отколкото от листовките 1/3, ако от полезните въздействия на този медикамент върху вашето здраве, 2/3 ще са страничните ефекти. И се сещам за един вид, в който един пациент, завършвайки прегледа си при лекар, той отива и му казва: ето ви, докторе, аз ви плащам за това, че вие трябва да живеете. Обаче, излизайки от болницата, си хвърля рецептата в кошчето, защото и той трябва да живее. Така че, колкото по-малко използваме медикаменти, е по-добре. Неофициална статистика в Америка има, че на първо място умират от така наречената полипрагмазия, което на обикновен език означава изписване на голямо количество лекарства. Ненужно голямо количество лекарства. Лошото е, че фармацевтичната индустрия има много голяма заслуга на всичко това. Но какво искам да ви споделя още от опитите на доктор Райф? Той открива, че ракът фактически се причинява от вирус. Това е било, може би, неговото най-голямо предизвикателство към тогавашното общество. Той и за сегашното е същото. Не е кой знае колко се променил менталитета на хората. И започва да провежда опити, тъй като от туморен процес той извлича клетки, оттам се оказва, че във всяко туморно образование има един вирус, дори са два, не са точно един, BX и BY вируси. Единия BX е вирус на рака, другия вирус на карцинома, другия на саркома. И още два вида клетки, които са, едните са за кръвните заболявания, другите са за по-специфични, но да се спрем само на тези, които, облъчвайки ги с определената дължина на вълната и провеждайки над 300 опита върху животни, той има 100%. След това започва да провежда опити доброволни, разбира се, върху 16 човека, болни от рак, 4-ти стадий, това е последен стадий, за 90 дни, използвайки неговия метод. От 16 човека, 14 са оздравени напълно, други двама оздравяват след още един месец. Де факто пак има 100% излекуване и най-голямата му грешка, която според мен прави тогава, е да издаде книгата си "Край на всички болести". Това бележи и неговия край, де факто, защото го спохожда Американската медицинска асоциация веднага, както така, "Край на всички болести" и фармацевтичната индустрия какво ще прави? И му предлагат да му закупят метода, съответно той отказва и следва тоталното разрушаване. И физически, и професионално, лабораторията му е унищожена, записките му са изгорени, колегите, които са работили с него, или са изплашени, принудени да напуснат, или са подкупени.
И така той завършва своят живот. 1972 година умира в бедност и в страшно разочарование за това, което е могъл да направи за човечеството, но не се е осъществило. Защото ако тогава някой го е послушал, съжаление все още никой не иска да го послуша. Много хора ще да се спасят. Но да се върнем на нашата тема, защото тя се преплитане. Това са чистоти. Дали ще бъдат бактерии, вируси, гъби, паразити. Погледнато по-така мащабно, всичко, що е в нашето тяло като микроорганизъм, паразитира в нашето тяло, защото се храни. А паразити ние сме свикнали да ги свързваме с тези големите черви, които се виждат с просто. В стълбицата на микроорганизмите, които заплашват нашето здраве, наистина те са на върха. Защото те като голяма белтъчна верига и по големите си размери, които могат да стигнат, например, телешката тения, така наречена тения средината, може да стигне 1 метър и половина. А една рибна тения, дифилиботрион се казва, може да стигне до 15 метра и да живее 30-40 години в човешкия организъм. През това време, нали си представяте колко минерали, витамини, хранителни вещества ни изконсумирал и ни е изразходил много голям потенциал от нашия имунитет. Това е голяма белтъчно струпване тоника молекула, което дразни имунитета да образува постоянно антитела. Така сме устроени, че към всяко чуждо тяло имунитета ни реагира с образуване на антитела. И в най-добрия случай той може да го капсулира. Той не може да се избави от паразитите сами. Единствено, в най-добрия случай, ако сме ги погълнали още на фаза яйца, може да бъдат разградени в стомашно жребе. Но попаднали обикновено, те са в голямо количество. Имайте предвид, че те се размножават в рамките на 24 часа с масата 200-400 хиляди яйца. Така че е много трудно организма да се справи. Освен това, след като се размножат обикновено в стомашно-жребния тракт, обикновено в тъгите, защото там са най-много хранителни вещества има там. След това те пробиват тънкочревната стена, отиват в съдовете и могат да се разпространят навсякъде в човешкото. В глава, в носа, в очи, в бели дробове, в черепа, в панкреас, в матка, в пикочени. Много случаи има описани, за жалост не се дава въобще никаква гласност на това, че много паразитози стоят в основата на трудно забременяване. Много паразитози стоят в основата на преждевременно раждане, на майки, които кърмят децата си с некачествена храна, защото просто те са паразитени. Много малко се изследват преди бременност или в началото на бременност жени за редица бактерии, които се водят вътреклетъчните и доста трудно са. Те де-факто и да ги открият няма как да бъдат изследвани, защото са вътреклетъчни от рода на плазма, хламидия, гарднерела, уреаплазма. Всичките могат да бъдат трихомонас вагинали също. Това могат да бъдат изследвани конкретно, ако човек мисли за това, но от друга гледна точка, изписвайки антибиотик, това не е решено. Защото ако имаме оплаквания някакви, може да се тушират, но това ще бъде на базата на вдъшната инфекция, която ви се подхожда. В никой случай ние не можем да унищожим с антибиотици
вътреклетъчни бактерии, следва да убиваме вирус, който също е в клетката и да мислим, че ще го убием с антибиотика. Никой не говори, че диабета може да се дължи на паразитяване на цясновъчната жлеза. Един от паразитите е от тема панкреатикум. Засегне ли задстомашната жлеза, може да води до диабет. Другия рибен паразит, който е пасът, също описторик се казва, също може да доведе до диабет. Много, например, свинска патения, попаднала в черния или други паразитози, могат да водят до увеличаване на лошия холестерол, могат да доведат до намалена синтеза на витамин К, който участва в кръвоспиране. Така че много... Аз не мога да се сетя, примерно, каква болест може да не е вече свързана с някакъв инфекциозен агент. Дори ако си помислим за причината за повишаване на кръвното налягане, там редица фактори, които вземат участие, са бъбречни, надбъбречна жлеза, щитовидна жлеза до някаква степен, хипофиза, хипоталамус, контрола на цялата ендокринна система. А има много вируси, които контролират, които живеят точно в ендокринната система. Никой не говори за Епштайн-Бар, стомегаловирус, които за щастие нашия метод може да се справи с това. Той може да ги убие, защото убие херпес вирусите, които са много голямо. Също Епштайн-Бар и стомегаловирус са част от голямо вируси. Херпес зостер вируси, които са много голямо. Вируса на хепатит А, Б, С, които се смятат особено вируса на хепатит С, за нелечим. Имаме случаи, които унищожават вируса. Така че аз мисля, по-добро поведение за сега няма. В медицината при условие, че не вкарваме никакъв химикал и организма сам единствено да очисти лимфата. Лимфата е много важно да се чисти, защото тя обгражда всяка една клетка. Чрез лимфата се храни клетката и там се отделят вредните непотребни вече вещества, които са минали през обмена. И тогава, когато ние не полагаме грижи да си изчистим лимфата, тя от течно състояние става желеобразна. Де факто клетката не може да диша. Не може да... Средата не се подкиселява. Както знаете, киселото pH е благоприятната среда за развитие на гъбички и бактерии. И дори паразитите предпочитат най-вече гъбите, киселата среда и липсата на кислород за тях е рай. Така че единственият начин, който ние можем да подпомогнем лечението след биорезонанс е да дадем на организма много вода и абсорбенти. Има, разбира се, и други очистителни програми, всеки може би е пробвал. Има някои фирми, които се занимават с хранителни добавки, които предлагат готови, пакетирани, ден по ден. И капки и капсули съм срещала, има една руска компания, вече е международна, която предлага абсолютно всичко в една кутия. Така че човек максимално е улеснен, стига да искам да положи малко грижи за самото здраве. Как се извършва самото тестване? Аз не съм донесла апарата, чрез който тестваме, после ще ви раздам едни папчици, има го на снимка.
Това се извършва чрез един пасивен и един активен електрод. Пасивният електрод се държи в едната ръка, с активния електрод се извършва тестване по биологично активни точки. Това са такива точки, които имат най-малко кожно съпротивление. И още китайците са доказали, че кожата дава най-голяма информация за всички органи и системи. Понеже тя така и си остава свързана в филогенетично и онтогенетичното развитие на човешкия ембрион. Ембрионалното развитие, най-общо казано, кожата и нервната система произхождат от един вид клетки и след това се разклоняват. Така че чрез нервната система кожата има информация за състояние на всички органи и системи. Ние извършваме тестването обикновено около малките ставички на пръстите на ръцете. Някога се е изследвало и върху краката, но се е оказвало, че няма смисъл. Просто информацията е една и съща. И на базата на тази честота, която вече е известна за дадения микроорганизъм, тя се подава чрез диагностичния апарат. И ако срещне същата честота в организма на човека, се получава съответната графика, която ни дава отговор да или не. По това ние съдим дали имаме този микроорганизъм в тялото или го нямаме. Освен това, можем да дадем каква е концентрацията на самия микроорганизъм. Дали е висока, дали е много малко количеството на паразитяване и оттам съдим горе-долу колко време ще е нужно. Малките концентрации понякога ни заблуждават обаче, защото могат да говорят за хронично заболяване и оттам да е малко, което пък може да доведе до увеличаване на продължителността на лечение. Всяко остро заболяване се лекува по-лесно, отколкото хроничните. Хроничните са се натрупали с времето изменения, които микроорганизмите вече са се така устроили и влезли в взаимовръзка с макроорганизма ни, че е трудно да ги преборим, но въпреки всичко вече има цяла банка с честоти. Постоянно в световен мащаб се публикуват честоти, все нови и нови, защото мутират. Един микроорганизъм попадна от един на друг, било то човек или животно, мутира, за да се нагласи на средата, която му предоставя макроорганизма. И оттам леко изменя своята честота на вибрация. И ние, за да сме точни и прецизни, започнахме да тестваме всяка една честота, която е подходяща за съответния микроорганизъм в съответния човек. Така скъсяваме периода на лечение. Ставаме много по-ефективни. Това е за относно диагностиката. Относно терапията, това е един терапевтичен апарат, който е оригинален, руски и се води клас професионален терапевтичен апарат. По принцип руснаците доста бранят така своята техника да не попада в ръце на хора, които не разбират много. За да се закупи такъв апарат, трябва да се изпрати диплома и сертификат за изкаран курс за работа с биорезонанс. Този апарат подава, има голям набор от честоти и подава чрез тези електроди, които са тук. Това са ръчни електроди, се държат като в физиотерапевтичен процес. Това е електрод, който работи по индукция. Слага се на врата и работи до диафрагма. Излъчва съответната честота. А това е един друг пак електрод, който излъчва по индукция. Може да се сложи
на определено болно място, където има нужда от по-пряк контакт с излъчваните честоти. Има и други електроди, има и такива локални, които са за синуси, има и електроди, на които се стъпва, не съм ви ги донесла. Използват се според случая. Обикновено 20 на минути се работи на една честота. От 7 минимално, защото е установено, че 7 минути трае един пълен кръг на кръвообращението. 14-21 минути е горе-долу максимума за един ден. Лечение на един личен ден. За да съкратим времето, ние обикновено работим за 5-6 лични дела, за да може по-бързичко да се оправя. Най-важното, което е, трябва чести ревизии, както казваме, за да видим всяка седмица какво се изчисти. Продължава лечението до тогава, докато не изчистим всичко. Всичко е, което е важно. Някои питат, добре, но в организма ни има и добри и лоши бактерии. Значи, въздействието на апарата е върху патогените. Като трябва да знаете, че честотата на трептенията на патологичните микроорганизми е от 70-77 кГц до около 920 кГц. Това е диапазона на честота на трептение на микроорганизмите, а човека и човешката клетка, защото всеки орган си има неговата клетка трепти на определена честота. Той пък е от диапазона 1500 до около 9960 максимум килохерца трепти всяка една човешка клетка. Така че честотите ни въобще не съвпадат и работейки върху един патоген не можем да увредим нашата клетка. Що се касае до полезните микроорганизми, ние тях не ги тестваме или поне ги тестваме условно патогенните. Заложени са така над пределно допустимата концентрация, която могат те да предизвикат болестно изменение в съответния орган, обикновено червата. Дисбактериозите, там тестваме тези, които са вече при този дисбаланс, който е настъпил, най-вече след дълговременна употреба на антибиотици. Лошите бактерии са в превес на добрите и трябва да се намесим малко и чрез продукти, които ще ни възстановят нормалната биофлора в червата. Това не искам да говоря толкова рязко срещу фармацията, но от всичко, което съм изчела, съм стигнала до извода, че човешкият организъм най-добре възприема естествените продукти. Не синтезираните химически, а това, което е от природата, като храна. Ние не сме създадени да приемаме хапчета, а храна. И чрез нея да се храним, и чрез нея да се лекуваме, точно както животните. Едно куче, ако се чувства дискомфортно, ако не му е добре на коремчето, отива и пасе трева, а не отива при да си вземе някакво хапче. Така че, ако решите да възстановявате нещо или витамин, моят съвет е просто обръщайте се, има достатъчно компании чрез хранителни добавки. Пробиотици ли ще са, витамини ли ще са, микроелементи ли ще са. Всичко трябва да е извлечено от природата, защото иначе все едно не вършим нищо.
Един пример мога да ви дам с витамин С. Например, той в химическата му формула е един изомер, в природата са 7 изомера. Де факто и 1 кг витамин С да изпием, това няма да е равносилно на един лимон, да речем, изяден. А между другото, има данни, че нашата зелена чушка съдържа много повече витамин С от лимон. Така че всичко, което е от природата, е за предпочитане. Друго, което исках да ви дам като практически съвет. Как да се пазим от паразити. Защото това е много важно и никой не го казва. Нито прословутите шеф-майстори, готвачи, които им гледаме с интерес тези състезания и предавания за някакви храни. Знаете или не знаят, не знам, но всяко едно месо, включително и рибата, трябва да мине термична обработка над 1 час. Минимум 1 час. Колко часа? Над 1 час. Значи рибата час и половина, това да е около 140-150 градуса, не на висока температура, набавено в фурна, да не е завито с фолио, защото рибата и морските дарове могат да ви кажа, че са ужасно заразени в момента с всякакви паразити, особено ако си купувате някакви риби от изкуствени водоизточници. Там само се хранят рибите, без да се влага нищо в очистването на водата. Моретата и океаните също са достатъчно замърсени, но все пак там, ако е малко по-навътре, риболовните кораби, може би там екосистемата вече действа за очистване. Най-добри са речните риби, понеже там няма застойна вода. Въпреки всичко има и водоеми, които са до реките, съм виждала, и там се отглежда пастърва, да речем. Колко е чиста, тя не знам. Но така или иначе, на скара и пържена, рибата не е достатъчно термично обработена. Да не говорим... Супа? Вече супа предполагам, че да, защото ври повече. Но имайте предвид около час. Около час трябва да има термична обработка. Тази маринованата риба, суши, веяна, сушена, всичко, що не е минало на огън, не е надежно. А вече за свинското и за телешкото, по принцип, те изискват повече термична обработка. Разбира се, има хора, които се обичат типа лангле приготвено, трябва да знаят, че поемат риск и после ще си отговарят за него. На скара също няма достатъчно време за термична обработка на целия стек. Нали, в сърцевината също става леко полусурово. Каймата трудно се обработва, особено вътрешността, ако е пържена, пък и печена, но все пак, ако е печена, може да е малко по-дълго време. Забелязвам от скоро време, че телешката тения по-точно от кайма се пренася. Сега не знам какво точно месо слагат, но може би доста от стомашно-чревния тракт, там където много се развиват и яйца и паразити. А сурово сушените? Не, изковани са. Луканки, те са. Ако си върши добре работата, нали, там съответната служба, която трябва да мине предварително и да провери всякакво месо. Но за жало знаем какво е ситуацията в България. Аз лично не разчитам на това. И предупреждавам ви, а всеки си поема отговорността. Дали ще го
Важното е да имаме избор и да сме информирани. Аз помня само, понеже сме на тази тема, само да ви попитам, когато са мариновани солта и оцета, не оказват ли някаква бариера върху паразитите? Не. Живеят си съвсем... Те могат да си ги консервират и тях. При замразяване. И ракията не оказва. Защото при принцип той както на някои е бариера за някои микроорганизми, в случая за паразити говорите, Специално за паразити. Не. При замразяване, При замразяване може малко да помогне. Даже нас ни съветваха, понеже преподавателя ние така реагирахме в началото. Ама как така, нали, да речем Япония, тези източните народи с това се хранят, те трябва да са напълно паразитени. Специално за Япония ни казаха, че те имат институти, които се занимават само с изследване на рибата, коя риба точно е подходяща за суши, проверява се много стриктно, но другите, сега не знам как се следи. Най-добре на 100% ще бъдем застраховани, ако 24 часа преди това сме го сложили в фризера и след това, айде ако не искаме да печем, можем да изпържим, но все пак помага и ниската температура. Но най-сигурна е температурата на 100 градуса. Друго, което искам да ви кажа за вирусите, които остават трайно в човешкия организъм, от практическа гледна точка. Знаете, че обикновено вирусните инфекции се въртят в семейството. Това не е предадено генетично. Това е просто защото част от вирусите се предава трансплацентарно, а друга част ние ги предаваме по битов път на децата си. Било с целувка, било с приборите, които ползват. Те ползват нашите, ние ползваме техните и така се предаваме вирусите. А вирусите, които трайно остават у нас, които в последствие могат да бъдат дори онкогенни, те за жалост си се предават много лесно. Така че ние можем да се справим с апарата, но след това е доста трудно човек да се опази от ново заразяване. Трябва много да има едно на ум какво, с кого се среща, какво представлява човека и дали може да се зарази отново. Но най-добре, при условие, че това е един напълно неинвазивен, неболезнен метод за изследване, е добре 2 пъти годишно да се правят едни профилактични прегледи, да се види човек с какво се натоварва през това време и бързичко за 1-2 седмици да се изчисти и след това да внимава, да се пази. Това, което знае вече, че че е рисковано да се зарази. Това какво да ви кажа? За хладилника 3 дена, когато стои храната и за да се... Да, има една бактерия, Yersinia се казва, която много обича ниските температури. Тя се развива обикновено в хладилниците ни и много лесно се пренася от една храна вече замърсена с тая бактерия към другите. Не е така видима като гъбичка, например, като плесента, която се образува, но все пак се е зараза. Дали ще има някакъв променен вкус, вече зависи колко време сме държали самия продукт в хладилника, но по статистика не е добре повече от 3 дена да задържаме храна в хладилника. И ако искате да сте перфектни, е хубаво да направите едно хубаво отриване с кислородна вода на вътрешните стени на хладилника и след това вече да знаете каква храна слагате, колко време я държите. Говорим за хладилната част, не за фризера, защото вече там се поддържат ниски температури. Единственото, което могат там да оцелеят, са все пак гъбите. Гъбите се оказва, че са най-устойчиви.
Те са устойчиви, правени са космонавтите, споделяли опити, че са и на космическите кораби отвън са ги оставили и пак са оцелявали. А гъбите, имайте предвид, изключая род Кандида, който са много, причиняват, нали, чревния дискомфорт, вагиналния дискомфорт, въобще на пикополовата система, на устната кухина също доста. Групата аспергили предизвиква така честите алергии от децата, които после преминават в астми. Това са много, много финни спори, които се разпространяват във въздуха, в праха, попадат в цветния прашец. Не да обвиняваме цветята, те нямат нищо общо, просто са замърсени с такива спори. В полените ги разнасят, съхраняват се дълго време в нашите завивки, в възглавниците, в завесите, в килимите ни и когато децата бягат, дигат праха, после алергия към домашен прах. Домашен прах, но вътре има чуж белтък. И още повече, ако се насложи с няколко паразита, и имунната система е достатъчно изтормозена и занижена и не може да се справи с този допълнителен чуж белтък. Начин, на който реагира, било с бронхоспазъм или ларингоспазъм или някакъв секрет от носа, очи, това е вид очистване, това е вик на организма. Престани да ми даваш